И прабългари, след нашето обединение и победа на таварите с помощта на брат ми Шамбат, който отказа да се върне обратно при мен, връщай се обратно. И каква е тази държава до лова? Само завиждаш, моя си е държавата, аз съм владетел, ура за мен! Обявявам портите на Стара Велика България за отворени. Момент, кой провъзгласи за владетел? Ами, като малък живея в Константинопол, там се сближих с Ираклий и после императора ми даде титул Патрици, титул за благородник. Колко съм готин, само всички си знаем. Блика му щастие за вас. А владетел кой ви направи? Владетел? Чичо ми Йоргана ме предложи на Великия съвет на бойлите. Те се съгласиха и ми даха титлата Кан. Ага, семейни връзки значи. Убедихме българи от източната и западна част на река Дон. Имаме вири с Византия, но накрая сме едини в нещо. И столицата се казва Фанагория. Защо? Като фанеш гората ще разбереш. Ваше височество, Осман минава с голяма арабска войска през прохода Дербент. Уведомени сме, че са около 20 000 човека, хале. Само дайте заповед, хале. Хане? Махай ми са пътя, старче! Нима забравихте. Кой съм аз? Аз съм Хан, брат.